Добро утро! Добро утро! Здрасти, казваме и добре дошла на Ася Демирева, сертифициран консултант по кърмене, човек, който е много навътре в бебешката тема и майчинската. И голяма звезда онлайн. Те не може да се доради човек от теб. Може бе. Стига. Имам работа. В смисъл нещо, което е толкова естествено като кърменето, все още ли има, когато младите родители така поемат детето за първи път и си казват, сега какво да направя? Или това така ли се прави правилно? Така е естествено, защото всъщност ние имаме един много голям проблем. Оказва се, че огледалните ни неврони не могат да се припознаят в отглеждането на дете, защото начина, по който ситуираме битието си, е такъв, че ние живеем отделно едни от други. Уж сме заедно, всичко е идеално, но всъщност ако нямаме от кого да видим реално, нямаме как да действаме спрямо бебето. Затова е такъв огромен бум, като казват, вие тези бебета ги гледате по социални мрежи и по TikTok. Защото това е начина, по който младите родители могат да видят нещо. Ние сме затворени в домовете си. От пандемията насам хората даже спряха жените да излизат на големи тумбички и групички, да се срещат, така да видиш едни 5-6 майки в редичка с колички из парка. Няма, те са посами, те се пазят от някакви вируси, се пазят от нещо. Де-факто, ако нямат ясни водачи, буквално, в случая, бабите винаги са добре дошли, ама малко се разминават разбиранията и стават... Можеш ли да кажеш, тъй като аз, разбира се, познаваме се от много години, следя ти включително и видеята, нищо, че не ми трябва това в момента, изключително полезни съвети, често сравнителни точно за това как се е правило преди, как се прави сега. И то не е само в посока кърмене, но то пък е жизнено важно, защото говорим за новородено, за неговото захранване и това, през което минава всичко. Ти се включваш в кампанията, осигурявайки 2 консултации за кърмене в кабинет и 2 консултации онлайн, което означава, че сега, ако ни слушат в цяла България, където и да са хората, помагаш, а не веднъж си изпасявала паникьосани майки пред срив. Защо е важно и какво биха могли да получат от теб хората като помощ? Ако не си го представят въобще, какво е това чудо? Какво прави консултанта по кърмене? В много базов вариант, всъщност, основната помощ най-често е свързана с засукване, сериозно препълнени гърди, предмаститни състояния, такива, при които жените са убедени, че вече неща са отишли на възпаление. Установяване на проблеми обаче, свързани с подезични връзки, наричат се юздички, иначе са френоломи. Ако ползваме на някакви такива медицински термини, аз обичам да обяснявам на хората съвсем достъпно. И де-факто установяваме каква е степента на пускане на гърдите на майката и възможността на сукане на бебето. Защото има жени, които имат проблем с производството на мляко, най-често хормонални такива проблеми, и имам бебета, които изключително трудно изсукват. В българския фолклор, домашен и медицински, те са познати като мързеливи бебета. И аз много се забавлявам, като го чуя това нещо. То него го мързи. Викам, много ми е забавно. И то като ти тръгна от малък. Проява на воля. То като тръгна. Мързела е проява на воля. Воля с отрицателен знак. Ти решаваш да не направиш нещо. Бебето не може да си каже нещо. Няма да ям тази гърда. Аз ще си умра и тук, като от глад, въобще ми се живее. Няма такова нещо. То не работи по този начин. Защото бебето е инстинктивно и рефлекторно създание. И то иска да случи. И ако не се справя, има проблем. Такива неща правим. Всъщност, забавно е. Сигурно е забавно, да. Много ти благодарим, Ася, за участието. И естествено да кажем, че за всички хора, които се чудят как да се запишат, да се доредят или да намерят контакт с теб, ето го шанса през кампанията. Може, то е лесно през сайта, просто малко дебне не трябва. Нали знаеш? Не е трудно, не съм толкова недостъпен човек. Пък и си говоря с хората, даже ме спират на улицата. Не съм такъв дето тича, бяга списъци и казва, през кабинета ми си запишете. Разбира се, много ти благодарим за това. Иначе, що се отнася до романтичната част, каква ситуация, гледка или момент от живота те карат да си кажеш, аз съм българче, обичам, става ти хубаво?
Аз всяка сутрин, като се събудя, си казвам, аз съм българче, обичам. Аз живея под Витоша. Много ми е обичливо. Изключително обичливо ми е. Значи, между другото, ние живеем на много красива територия. Обичам да я наричам територия понякога, защото е съвкупност от всякакви приказни неща. Народа я чита в малко други неща и хлопът, но аз съм българче, обичам всяка сутрин. Абсолютно всяка сутрин. И като си отида в Бургас, защото аз съм си от Бургас, и като си видя морето, и пак съм обичам. И като минавам, много обичам покрай Траянови врата, като дойде тунела, от дясно да виждам и малко рила, направо ми се стопля душата. Да, много е красиво. И малко рила отляво. Да, има разнообразие. Много ти благодарим. Всичко добро и малко рила отляво. Прекрасно ми, да. Чао, всичко хубаво. Ако искате и вие, можете да се запишете, ако чакате бебенце или пък се е появило наскоро, действайте през сайта ни radiovitoša.com.